трябва да ставаме за училище. Дай да учим да събудим тая. Да знае, че трябва да ставаме, че тя няма да се сети да ме събуди. Ми Гранушке, тук ли си? Айта, добро утро. Само да знаеш, че днес имаме тест по география, затова трябва да не ме гониш. И добре, че вчера ме остави да си науча урока на спокойствие, понеже заради тебе щях да имам, можеше да имам двойка. Ако ме беше дразнила, да. И така, не ме следвай, бе, чай да си приготвя раницата, защото от тебе не мога нищо да направя, буквално. Хванах ти се на капана. Готово. Престани да ме гониш, точно така. Тук ти събарям къщата, защото ме дразниш. Взимам си учебника само и ти престани да ме гониш, ако обичаш. Чакай малко, закуска направила ли си ми, Гранушке? Не, разбира се, то няма как да си ми направила, само някаква ножица седи в хладилника, където даже не е за ядене. Ти трябва да я изядеш, па да си кървясаш устата. И да не можеш да говориш ай сила. Знаеш ко, аре престани да ме следваш, иначе ще ти замеря тая книга в главата, па да станеш тъкмо по-умна. Аре престани да ме гониш, ако обичаш. Не, няма тук нищо, нито пък тук, а ти престани да ме гониш. Да, не стига, че нищо не ми правиш за закуска всяка сутрин, не ми гониш, ме биеш. Засрами се малко, Гранушке. Аре, знаеш ко, взимай си книгата. Твоя е, не ми трябва на мен, изобщо не ме интересува. Мале, гледай, събарям грозната къща, дето трябва да я разрушат. Тук тая грозна картина, дето тя е рисувала. Слендринка всъщност я е рисувала като бебе. И да. Трябва да тръгваме, само че трябва да ти реша най-напред китайските загадки с тая ножица, Гранушке. Ако обичаш, махни се. Да, точно така. Сега трябва да отрежа тук това и да тръгна към училище. Вратата вече е почти отворена. Сега трябва да взема ето това и ти да престанеш да ме гониш. Да, точно така. Еми хора, май скоро няма да мога да тръгна на училище, защото ще продължи да ме гони с часове. Аре бе, къде изчезна тая? Ехо! Знаеш ко, просто учам в кладенчето и си го въртя, докато тая дойде. И да видим какво ще